Така се разбрахме, аз да започнем пръв, като ще разкажа как може да направим Jenkins с Docker. Добре, да се върна малко към мен. Работи. Сега са много отдавна, общо взето се запарих по компютри в 6-7 клас. Тогава с един компютър, който правец 8.2 се появи в училищата и така нататък. Почнах да програмирам на Basic и неща. Тогава съм се запалил, постепенно с времето започнах да съм фен на Linux. Въобще вкъщи първата операционна система беше, може би, Debian 2.0.2 или нещо такова. Баща ми беше пътувал до Австрия, от някъде беше успял в един магазин, бях намерил в интернет, където се продават. Беше днес един пакет с 6 CD-та, които много така горче успях да си инсталирам и от тогава ползвам общо взето почти само Linux като десктоп среда и се опитвам и накарам хората около мен да ползваме като сървър и деплоймент и така нататък. Нашата инфраструктура, която е за това нещата, всичко ми е на Linux, особено на Tekken. Дълги години в екипа, който ви казах за Jenkins, работих с Build Automation, Maven, Java, Jenkins и за това сега се опитвам да направя да автоматизирам още следващия нива и да стане все по-удобна тази Continuous Integration Development. И защо ни трябва всичките тези неща, които са continuous и модерни в последните 5-6 години, не повече. Защото всички, които сега работят с софтуер, те ходят и така нататък, те искат да получават софтуер колкото може по-качествен, обикновено идеите като им хрумнат, искат да го получат максимално бързо, да е качествен, да е естествен, да работи. И това трудно може да стане с старите методи, при които един човек се го девелопва, тества при него и го нали, работи с изолирана среда, затова се налага Continuous Integration също когато е за тима, хората да си интегрират техните идеи помежду си, колкото могат повече и по-често. Как може да се направи Continuous Integration и Delivery? Общо взето има 2-3 начина. Единият начин е да разчитате изцяло на собствени сили и да се опитате да си направите всичките тулчета, средства и да си ползвате сами нещата. Другото е да си купите някое готово решение от голяма фирма, което тогава обаче има опасно да получите vendor lock-in или да се закачите към техните неща, получавате в наследство тяхната визия за развитие, ако те се откажат или променят намеренията си, трябва да ги следвате нататък. Затова си мисля, че най-подходящият човек, ако може да си избере един среден път, който е да разчита на open source тулове, едните да са така хем делегира на други хора, които го поддържат, да му развиват нещата. Комбинира, хем успява с това, че с open source тула да си кастомизира нещата и да може да постигне ефекти и нещата, които му трябват и да си следва собствената посока, без да е толкова зависим от идеите на останалите хора. Така че най-подходящите за момента и от най-подходящите тули са Jenkins като open source tool за Build и Continuous Integration на Java написан и Docker като Container Management система. И самите тези два тула, кои са, Jenkins е, може би в момента един от най-популярните open source тулове за Continuous Build, Deployment, Customization. Той е стартиран от Кошуки през около 2004 година. Едната от Кошуки ги избързах малко. Написан на Java, пуснат лиценз. В момента има около 130 000 инсталации. Стартиране в Sun през 2004. По-късно се получи, когато Sun бяха закупени от Oracle. Те се опитаха да ограничат правата на open source комьюнитито, което беше около Jenkins. Бяха защитили търговската марка с името Hudson. Затова се получи разделение с водещия девелопър, който е Кошуки Кавогачи. Той се отдели и всъщност преминуваха продукта на Jenkins. Преди това се казваше Hudson.
повечето open source девелопери го последваха и всъщност вече в момента отначало дълго време твърдяха Oracle, че Hudson е main бранча, а Jenkins е форка. С времето се оказа, че е обратното. Така че сега Jenkins е... Той вече има фирма, CloudBees, те предлагат Enterprise Support и версии на продукта. Продължава да си е open source. Дори миналата година беше дошъл в България, говори на една лекция от Java User групата. Беше се разказа, беше много интересно тогава. И другият тул, който исках да покажа е Docker. Той е платформа за контейнери. Всъщност в виртуализацията се оказаха, че има различни начини да се постигне виртуализация. Сега да кажа малко и за Docker. Той от Salman Hayek го е стартирал през 2013, първата му open source версия. Първо има едно кратко 5-минутно live talkче, в което го представя на PyCon и нещо такова, в което се опитва да покаже как се активират всъщност за първото приложение. Тогава работят в .cloud, като последствие става Docker. И какво е Docker? Open Source Project, който автоматизира деплоймента на Linux application вътре в контейнери. Значи, първоначално е разработен само за Linux. Последната една години успяха да го ползват и на Windows. Но не знам, никога не съм го тествал, не знам какво работи, виждам, че имат download на страницата. Базиране. Тук мога да разкажа, че на какво са базирани контейнерите, може и да има хора, които ще го разкажат по-добре, но те изобщо в идеята да се създадат много user space-ове, които стартират от един kernel и всъщност виртуалната машина е един рапър, който вътре в самия имидж няма образ на копия на операционна система, тя е рапър, който предава всичките колове към хост операционната система. По този начин не се зарежда операционна система в контейнерите вътре. Защо се налагат контейнерите? Какво е предимство? В традиционния модел някога, по всеки хардвер си обикновено общо взето всичко. За когато имаш Enterprise седа, е хубаво да изолираш приложението. И софтуерът се създава за да може да свърши някаква работа. Работата се върши от приложенията. Операционната система е помощен тул, който не ти е необходим за цялото време. В традиционния модел слагаш хардвер, върху него инсталираш операционна система и приложението. Когато дори по някакъв път може да сложиш повече от едно приложение, нали? Но те могат да се играят, имат конкурентност върху ресурси, пречици и така нататък. Това е бавно, неефективно, приложението може да се idle, да не позатворява през цялото време процесора. И затова голям скок е, когато се появи виртуализацията, hypervisor виртуализацията, тогава върху един хардвер с система се инсталира hypervisor. Създават се виртуални машини, във всяка от тях обаче трябва да се налага да се инсталира отделна операционна система, която си върви с нейния си overhead и всичките драйвери, стакове и така нататък. И всъщност тя също заема голяма част и се губи ефективност. Това е голям скок спрямо предишния вариант, когато върху всеки хардвер имаше операционна система с едно приложение. Защото тук може като на една вече по-мощен хардвер да се инсталира повече приложения, повече виртуални машини. И затова в момента навсякъде има виртуални машини. Но тази операционна система, която е тук в средата, всъщност се явява излишна. И тъй като в еволюцията и природата не търпят много дълго излишните неща, следващата идея е как може да се отърнат от нея. И всъщност там идват Euler виртуализациите или така наречените контейнери, при което върху хардвер информационната система се инсталира thinner layer, тънък слой, който е всъщност рапъра за контейнерите. В случая с Docker това е контейнер. И той директно използва application-ите, работят през него с кърнела на хост операционната система. Той предлага изолацията между user space-овете, грижи се за всеки контейнер си получава собствен user space, собствени
root файлова система, която е монтирана в този файлова система и си получава собствен network stack и изолация от другите неща. Така че тук всъщност се получава голямата икономика на ресурси, именно това, че няма операционна система. Така. Съм си написал да спомена, че кога е започнал някъде около 79-та година имаше една история, в която всъщност как се измисли change root концепцията, опитали се забравих вече името на какво беше, но те са установили, че хакерите идват в тяхната система и всъщност го искали да го изолират и тогава са разработили идеята да направят система, в която да го пуснат в машина, която не вижда останалата част от файловата система с change root, да го изолират, да си работи на едно място. И постепенно това и в FreeBSD нещо подобно са джеловете. С годините се появяват различни имплементации на изолиране на процеси и така нататък. Искам да избера, няма да ги повтарям. И така, и стигнах сега, искам да ви покажа едно демо, в което всъщност идеята ми е да стартирам, ще ви покажа Docker файлчета, в които ще направим два имиджа, ние с Debian и OpenJDK, OpenJava Runtime. Другият имидж ще бъде за master, имидж на Jenkins. Той ще ползва за Data Image, трети имидж, който е на базата на BuzzyBox, защото това е най-малкият контейнер, който може да се намери работещ по 1 мегабайт, от 2 мегабайта. Един Scrape имидж, на който ще имам само SSH демо, така че да може да се свърже към него мастера и ще правим един билд на Java, на sample проект в GitHub, който не е мой, защото имаше sample проект на тест, който съм взел. И това е като думи, другото ще е презентация, другото ще е демо. Много има, преди в Docker имаше една команда Docker Images 3, не знам защо я премахнаха, но слава Богу не е създадено. Има една заместващ имидж, който изпълнява тази функция, то се казва DocVis, така че човек може да види какви контейнери има в системата си. DocVis, аз съм си създал алиас към него. Създава се по този начин. Alias DocVis е Docker image, който е от Native DocVis. Всъщност Docker контейнера, който му предоставя това. И да се използва като DocVis. Продължава да е по същия начин images, с ти ги показва като дърво. И така в момента на моята система имам съвсем малко имиджи, имам BuzzyBox, самият DocVis, оставих кеширани Debian имиджите и Debian OpenJDK, защото те имат да изтеглят повече неща и да не ги... Това е малко... за да не ги... да не тегли да спита време. Какво представляват Docker файловете?
започнем с Docker файла обикновено имат формата на команда и съдържание. From означава от какъв базов имидж да се започне. Run са команди, които се изпълняват с SH вътре в самият контейнер. Всяка команда създава отделен леер на имидж, така че затова е хубаво командите да са колкото може по-малко, защото това се отразява тук, когато им дадете 3, за всяка команда тук получавате едно отделно virtual image, те се наслагват едно върху друго. Затова тук съм ги комбинирал на един ред с end. Първото е, ще си добавям си backports, инсталирам OpenJDK, Jira и Headless. Как се дава самото изпълнение. Имиджите се билдват с командата Docker Build, което е так, давате име на имиджа, който се получите, и това е пътя към директорията, в която се намира Docker файла. Когато се изпълни Docker Build, то когато е било изпълнено, в момента за шегите на следващите, когато са били изпълняли командите, той проверява за всеки следващ ред дали няма имидж, който да се получава този имидж от предишния по чек-сумата. И всъщност това, когато е билдвано, той изпада using cache, не го ребилдва повече. По същия начин аз съм оставил двата основни имиджа, които са Jira и JDK, за да не тегля в момента джавата на момента. Другото нещо, което е по същия начин ще се получи с билда на JDK. То е кеширано. Също има всичко заради от кеша и не направи нищо, но сега ще се върнем към Jenkins Slave. В него Docker файла на JDK-то няма кой знае каква разлика, освен че се добавя. Използвам вместо Java Runtime Environment, инсталирам JDK. Вече за Jenkins Slave, това, което трябва да направим, понеже планирам да го ползваме с SSH, инсталира се OpenSSH сервер. Тези неща са да си трябва да се хомбапен, защото по някаква причина имиджите не ги създава. Добавям си един потребител, който е Jenkins, с парола Jenkins, с user ID 1000, който после ще го използваме. Под същото user ID създаваме юзерите, които ще ползват, когато монтираме volume томове от други системи. Задавам същото user ID, за да имат права да си ги ползват юзера. Тук може да си сложите други пароли, аз в момента задам съм избрал Jenkins. Може евентуално някои да генерират пароли и така нататък. Expose е команда в Docker Files, която казва кои файлове да се поставят от кои портове да се отворят за този Docker контейнер. Последното е командата, когато се стартира какво всъщност да бъде изпълнено, тъй като Docker контейнерите идеята е всъщност да се стартира едно приложение и то да си работи. Тук трябва да случайно изстартираме SSH демона, за да може да се върши към него. И ще го билднем Jenkins Slave. Той по същия начин. Кръстил съм ги Петър Великов, Jenkins Slave, под директорията Jenkins Slave, където се намират. Всъщност, тук в момента виждате, че той сега не са кеширани тези команди и той изтегля, прави apt-get upgrade от Debian, инсталира SSH демона, генерира си кичета и successfully се билдна новия контейнер, който може да билдваме с отбегната командичка с docvis images 3. Той се е появил като
Jenkins, slave, latest, има, понеже има 4 реда вътре в Docker файла, има 4 междинни контейнера и от тук може да се види, че е малко голямо. Той наследява всъщност. Да, слейвът не наследява нищо. Не, ще се появи. Да, в него има JDK. Използвам OpenJDK, за да не се занимавам с оригиналното Java, който изисква count демото, за да се свали. Така, иначе не стана около 380 мегабайта. Сега ще видим и Docker Master. Той е малко с една идея по-сложен. Така, файла на Docker Master. Тук съм си дефинирал някакво промени. Това е версията на Jenkins, това е чек сумата. Общо взето заимства съм, има съществува оригинален Jenkins image, който си официален, се стартира, но той се получава над 700 мегабайта, моят е под 400, защото не слагам всички неща, които те слагат. Когато опитвам се колко може нещата са по-тънки и да няма излишни работи. Така че дефинирал съм си някакво променливи. По същия начин само curl и zip ми трябват, за да мога да си изтегля Jenkins и да ги разархивирам. И използва един стар Tartini статик. Идеята е, тъй като контейнерите, когато се стартират, всъщност процесът, който се стартира, става с Pit 1. И той трябва да се грижи разни орфани да чат процесите, ако останат така да ги клинва и да ги маха. Затова има едно такова Finistati, което изпълнява тази роля туче. И то всъщност ще е основният процес в контейнера. Той ще стартира Jenkins-а. Добавим си потребителят Jenkins с същият user ID 1000. Правя директории, които ще ми трябват за данните, за лога. И изтеглям от сайта на Jenkins WAR файла. Си го записвам в директорията. Проверка дали чек-сумата съвпада и се сменя правата, така че този потребител Jenkins да ролне на директорите, които ще ползваме. Дефинираме един външен том, за да не, когато се стартират и спират контейнерите, общо взето те си могат, когато бъдете старт и стоп, той си запазва стейта между стартиранията, но ако искате да апгрейднете системата, е хубаво вашите данни да са някакво друго място. И това имате, те са три варианта. Данните да останат вътре в самия контейнер, данните да са в директория, която е монтирана от хоста, и данните да са монтирани в дейта контейнер. Задавате си волюма тома, откъде ще ви дойде. И когато може да си апгрейдите системата, когато се дойде нова версия на Jenkins, включвате мастер контейнера с новата версия, без да сортирате данните, които са запазени извън него. Така че за това ще използваме Jenkins Home като волюм. Използваме порт 8080. Тук има едни скрипчета, които съм взел от оригиналният имидж на Jenkins. Те са за единият е за стартирането на Jenkins, а другият е за инсталиране на плагин. Тъй като той е с малко плагини стартира интерфейс, който може да си добавяте плагини, но е хубаво да има колкото може по-малко интервенция от потребителя, като стартира, затова добавям част от плагините, които ми трябват в момента за Docker и за стартиране с имидж, ги добавям. Така, тук съм изброил които са плагините, всъщност този скрипт install plugins. Инсталираме Slave, Maven, Docker плагина, Git, така някакво. И накрая entry point е това, което се даде старт на контейнера без дадена команда. Всъщност изпълнява bin с параметър Jenkins shell скрипта, който вътре в себе си ще стартира самия Jenkins. Ако той Jenkins shell скрипта, правя си разни неща, но накрая завършва с exec Java, опции и стартира Jenkins WAR файл. Хубавото е на този скрипт е, понеже всички параметри, които се подадат на Docker контейнера, ако те се интерпретират като командни параметри. Това позволява Docker контейнерите всъщност да се държат като апликейшени, а не като виртуални машини, защото нещата, които
подадете като параметри отзад, те се подават като параметри на приложението, което се стартира вътре. И всъщност, ако тук има една проверка, дали тези параметри не започват с две тиренца, и тогава смята скрипта, че искаме да изпълним някаква различна команда, може да се пуснете bash или tail или нещо такова, по-нататък ще ползваме tail. И то също заминава през скрипт и накрая екзеква това, което сме подали като параметри. Така, май си не го билдахме, сега ще го билдна самият Jenkins Master, не трябва. Jenkins Master. Да, има нещо. Така, той в момента ще прави сега apt update, инстал на curly wget. Dependency-то. Върви, бързо върви, изтегляме тими от GitHub. Проверим чек сумата, изтегля log файла на Jenkins. Това е малко по-голям, по 60 мегабайта. И той се изтегля коректно. И изпълнява скрипта, който е на копирани и стал пълни. Това всъщност са пълни, които са в директорията Jenkins Master. Тук си, това е техният скрипт, който изтегля пълнините и ги добавя към имиджа. И successfully се билдна. Можем да видим, че ми се появи в списъка с имиджи, се появи Jenkins Master, който, в зависимост от стъпките, които сме създали, около 390 мегабайта, базиране на Java Runtime, JRE-то, на линия на JDK-то, което отиде само за слейва, защото на самия мастер няма нужда, ако не правим билдове върху него, няма нужда на JDK. Така, трябва да си билдаме Data контейнера. Data контейнера е базиран на BuzzyBox, защото той е само по 1,1 мегабайта. Много е мъничек, в него се създава само потребител BackUser с ID 1000, с HomePub 1000, дефинирам волюма, който ще експортва и той не прави нищо, просто Data Container for Jenkins, той няма да стартира, няма да работи, той е само като един Data Storage, който евентуално след това ни позволява да го клонираме, може да го използваме като стартиране един път се нагласим средата, можем да клонираме Data Storage, да пуснем повече от един мастер, които няма нужда да ги преконфигурираме, ще ползват данните, които са запазени в него. Така. Ще се върна на командичката за медика за билдва. Jenkins Data. Ще трябва да върши по-бързо. Добавени се. Трябва да имаме Data Latest, ето го появи се отгоре, BuzzyBox е 1,1 мегабайта, ние на практика нищо не сме добавили към него, така че си оставя. Jenkins Data е такъв съвсем мъничък. Така, след като си билднахме всичките имиджи, да, тук съм си мислил евентуално варианта, как да се покаже през Web сега няма да го правя. Трябва да стартираме първо Jenkins Data Image, така че да се получи всички процеси, които работят с Docker PS, печатка работеше ли с Docker PS All, показва и тези, които
статирани. В момента нямаме никакви стартирани имиджи, нямаме никакви спряни. Така че първото нещо ще си създадем Jenkins Data Image. Ще го... Последният параметр е тага, който зададох при билда. Name е името, което ще се получи локално, е Jenkins Data. То се стартира и всъщност само изкарва Data Container for Jenkins командата вътре и ако дадем Docker PS, ще видим, че нямаме нищо работещо. Но Docker PS с Sol имаме един спрян контейнер, който е Data контейнера, който при 15 секунди е изключен. Така, следващото нещо е да стартираме мастера, който ще използва с командата volumes from Jenkins Data. Всъщност ще започне да се запазва данните в volume, както е конфигурирано на Jenkins Data. Ще упръстим Jenkins Master и ще мапнем порт 8080 от хоста към порт 8080 върху самата машина, върху контейнера. Стартира се, той стартира вече, завърши веднага. Това ни е ID-то на контейнер работещия. Ако си дадем Docker PS, ще видим, че имаме един running контейнер, който си е около 15 секунди. Така, за да видим в какво се случва в контейнера, можем да използваме TLF. Той ще мине през последния параметр през Shell и ще видим Jenkins лога. Така, всъщност на мен това ми трябва, за да видя админската парола. След като малко съхранението е отлично нагоре, затова ще си я взема с другата команда, която е тази. Да, преди да изпълня, ще докажа всъщност, че имаме вече работещ Jenkins върху... Ще го отворя. За да се лопне Jenkins, така са го направили, за момента още не съм го намерил как мога да му задам initial паролата. Като стартира за първи път, Jenkins генерира парола, която е запазена в един файл. И с тази команда с get ще я вземем всъщност. Сега ще ми пита да си инсталираме плагините, като съм инсталирал всичките плагини, които ще ми трябват. Ще му дам никой, ще не ми трябват. И ще си направим един админ, просто за да можем да се логваме, да направим нас бъде парола. Не се правят такива пароли админ, но тъй като това ще го спреме след малко. Jenkins Master е готов. Сега човек, ако иска да го размножи тази конфигурация, достатъчно е да спре, може да си клонира Docker датата и да стартира нови имиджи по други имиджи, ще има някакво мастера, нали, които ще са настроени с тази парола, с тези плагини. Отиваме на Manage Jenkins. Това, което ни трябва в момента е да настроим Git, Maven и Docker. Docker е инсталиран на машината и е направен така, че да слуша на TCP 2375, който е дефолтният порт. Иначе по дефолт, когато се инсталира Docker, той се слуша само на локален сокет. Но за да може да се достъпва от други сървъри, е хубаво да се даде достъп по TCP. Може да се защити с SSH и пароли. В момента за демото не съм го направил,
има други машини, които са набрани. Така. Сега, тъй като на клиента нямаме нито инсталирани нито Git, нито Maven, трябва да ги конфигурираме Jenkins да ги изтегли. Той се опаква, че няма Git на системата, той не ни трябва, хубавото е, че има Java базирани Git клиенти и той предлага възможности да си инсталира човек Maven по време на runtime. Така, Maven. Добавяме Git и Maven само на мастера. Трябва да настроим клауда. Клаудата съм настроил, тъй като вече имам инсталиран Docker плагина. В Configure System отдолу има Add a new cloud. Add a new cloud, за момента имаме провайдер само Docker, Jenkins в принцип може да има и други. Сега го нямаме, ще го пръскаме. Слуша на това. Адресът му е TCP 127. По принцип Docker контейнерите стартират с IP-та от тази мрежа. Така че аз съм го настроил, те са видими само от самата машина, така че понеже това е един Docker контейнер, той може да се връзва към другите контейнери и слуша на порт 2377. Не изисква никаква аутентификация, така че когато тестваме, той успя да се свърже с докера. И другото нещо, което ни трябва е да добавим темплейт. Това да кажем е смисъл какво ще използваме за слейвове. Ще използваме нашия темплейт, който е... Това е все едно име, тага името на Docker контейнер, който ще ползваме. Docker image, тук ще напишем името на това, което си билднахме като Петър Илков, Jenkins Slave. За да се вържем към него, трябва да използваме user, който в нашия случай бяхме вътре хардкоднали Jenkins. Общо взето, Instance Capacity е колко инстанси на този контейнер позволяваме на Jenkins да стартира върху този хост. Писал по едно, той ще стартира само един инстанс и ако му потрябва същия слейв, няма да стартира други. Може да дадете, ако се остави празно, може да unlimited, може да дадете 2, 3, 5, 10, колкото преценявате си на хоста. Да остане време. Така, записваме всичко. Това, което остана е да си направим проекта с Maven. Create a new job. Ще стигне с някакъв project test, защото така се казва репозиторието. Избирам си Maven проект, който се появи, защото инсталирахме Maven плагина. В принцип има само Freestyle и Version Project. Не добавям Maven плагина. Окей. Така. За да се каже къде може... Да, тук пропуснах една стъпка. За да се ограничи, за да специфицираме, че искаме това да стартира в слейвовете, тук на клауда могат да се задават тагове на всичките слейвове, така че level expression трябва да се напише тук. И трябваше преди това в Configure System, където си настройвахме темплейта. Трябва да му дадем Lego. Това е лейбъла, който даваме на контейнерчето. Така, в проекта. Връщаме се тук. Тук му задаваме всичко, че сме да се стартира в OnSlave с OpenJDK, то се появи. Ще го изтеглим от Git,
запазва такова друго. От GitHub само едно project. Така ще се ползвам майстера и каква команда ще дадем старт. Това е командата за клеймане. Save. И сега, какво е хубаво да направя? Ще отидем за да виждаме логна на Jenkins. Jenkins Master, tail на Jenkins Log. Така, и сега като му дадем build now, трябва да се shade момента билда. Waiting for next available executor. В момента той няма къде да го изпълни, но в лога той се стартира image slave from taker demo with an executor. Ще си стартира всъщност слейва. Image of Jenkins provisioned successfully. Сега имаме тук отдолу. Ако дойдем, ще се види, че имаме всъщност вече имаме един слейв, в който се изпълнява билда. Тук можем да видим и самия билд. Docker demo стартира се ремонтли на слейва с това му е лейбъла. Тук се изпълняват Maven командите. По принцип човек може да си направи така слейвовете, че да има локални settings, XML и така нататък, да си настрои собствен mirror на Maven репозитор, да няма нужда да тегли пресинката нещата. Това мисля, че е съвсем малко и свършва за по-малко от минута. Тестовете, проектът е такъв, че ту не минават тестовете. И след като завърши билда, виждаме, че Jenkins спира shutdown на слейва и го ремува контейнера от хоста. И така че вече имаме един билд, който е unstable. Ако го билдем пак, по принцип ще се билдне по-бързо, но ще се изпълни тук абсолютно същата процедура, ще се стартира нов екзекютор. Ако направим други проекти, да речем други проекти, само по-мит нататък, той може да ги билда в паралел с повече контейнери. За сега мисля да не ви занимавам повече. Но ето тук стартира отново същия билд, нали, пак в контейнер. И това е, което исках да ви покажа за момента. Евентуално, може би, някои от следващите ни срещи ще се опитам да ви покажа как може самите Docker контейнери да ги билдваме с Jenkins, да изпълняваме тестове, да изпълняваме нашето приложение, което е билдното и така нататък. Но, за да има и за следващия път. Това беше мен. Благодаря.